Рекордна заболеваемост през последните 3 дни е регистрирана у нас. Над 220 души на 100 000 са заразени с коронавирус. Има и сериозно увеличение на смъртните случаи с почти 50%. Категорични са данните, които имаме, че възприемчивостта към заболяването остава голяма. По отношение на регистрираната 14-дневна заболяемост се отчита непрекъснато увеличаване на броя на потвърдените случаи в страната. Прогнозите на щаба са, че случаите на COVID ще нарастват. С това ще се задълбочава и кризата в здравеопазването. В момента сериозен проблем има в големите болници в столицата. От днес в Пирогов се откриват още 2 отделения, като едно от тях ще бъде за заразения персонал и в него ще бъдат поставени 30 легла. Спешните отделения буквално изнемогват, защото всеки ден, примерно както в Пирогов, минават между 50 и 75 човека, които трябва да им се извърши така наречения първичен триаж. Нека да помогнем заедно да се преборим с коронавирусната инфекция. Бъдете ангажирани всички към този процес. Засегнати от заразата са най-вече младите хора в активна възраст. Тревожен ръст бележат приетите в болнични заведения. С 7% са нараснали и приетите в интензивни структури. Александровска болница също се е включила в апела към гражданите на страната да пазят себе си, да пазят близките си, да носят маски, да имат отстояние. 185 лаборатории правят PCR тестове в цялата страна. Професор Тодор Кантарджиев отново заяви, че трябва да се възприемат бързите антигенни тестове в приемните отделения на болниците, в спешната помощ и в училищата. Това е първия скрининг за коронавирус. Абе, извинявайте, 15-20 лева струва. Това трябва да го има в приемните отделения на всички болници, това трябва да го има бърза помощ. Това трябва широко да се използва при контрола в трудови колективи. Трябва да се хващат първите случаи и да се изолират. Относно сферата на образованието, министър Вълчев каза, че до момента общо 15 училища са поискали да минат в електронна форма на обучение заради случай на заразени. В момента ситуацията, в която сме изправени, е такава, че налага вземането на решение. Няма лесни решения, няма единна формула, която да ни даде някой друг отвън. Продължавам да съм на мнението, че училищата не трябва да се затварят първи и трябва да се действа локално, казах го и на здравния министър, но факт е, че ситуацията се усложнява, моите аргументи стават все по-леки и все по-малко валидни в такива случаи. Най-голям процент карантинирани ученици има в София. Министърът изказа съболезнования към починалите от COVID служители в сферата на образованието.